Здравейте, приятели! Днес ще говорим за една тема, която засяга всеки един от нас, а именно страхът. Може да е страх от провал, от неизвестното, от промяната или дори от нещо конкретно, като говоренето пред публика. Но знаете ли какво? За мен страхът не е враг, той е просто сигнал, а аз дори бих го нарекал приятел. Приятел, който винаги ти казва не дей, мислейки за теб и саботирайки те едновременно. Днес ще ви покажа как да разберете страха си, как да се справяте с него и как дори да го използвате, за да станете по-силни. Ще ви дам реални методи и примери от живота, които работят за това да действаме. Какво е страхът и защо го изпитваме? Страхът е нашия вграден алармен механизъм. То е начинът, по който мозъкът ни реагира на опасности, за да ни защити естествено. Например, ако стоите пред ръба на висока скала, страхът ви кара да отстъпите назад, за да не паднете. Но понякога страхът се появява в ситуации, които са не живото застрашаващи. Например, страхът от провал. Той не ви заплашва физически, но може да ви спре да предприемете действие, като например да стартирате собствен бизнес или да си направите YouTube канал, защото ви е страх какво ще кажат другите. До тук искам само да разберете, че страхът е нещо абсолютно нормално, но не трябва да му позволяваме да ни контролира. Първа стъпка за справяне с страха. Признай страха си. Първата стъпка да приемеш, че се страхуваш. Често се опитваме да игнорираме или да потиснем страха, но това само го прави по-силен. Когато го признаеш, вече можеш да започнеш да работиш върху него. Ето ти един пример. Аз самия съм изпитвал страх от говорене пред публика. Мислех, че ако игнорирам този страх, той ще изчезне. Но това, което наистина помогна, беше да си кажа: окей, страхувам се и това е нормално. Сега, какво мога да направя, за да го преодолея? Практическата стъпка е: взимате лист хартия и пишете страха си. Искрено обаче. Аз, например, страхувам се от това да започна да говоря, да си забравя мисълта, при което всички да започнат да ми се смеят. Това ще ме изложи и никой няма да иска да дружи с мен после. Попълвате това изречение супер ясно и критично към себе си. Това ще ви даде яснотата и ще извадите страха на свето. Разбери откъде идва страхът. Страхът често се базира на неизвестното или на някаква преувеличена представа за реалността. Когато го анализираме, той започва да губи и силата си. Например, ако се страхуваме от интервю за работа, запитайте се какво най-лошо може да се случи. Ще ви откажат. Добре, това не е края на света, разбира се. Ще опитате отново. Практическата стъпка е: напишете си най-лошия възможен сценарий и помислете как бихте могли да се справите с него. Това, което аз правя, е дори да си задам въпроса: ще умра ли, ако го направя? И някой наоколо дали ще пострада? Ако отговорът е не, означава, че просто онзи приятел, за който ви споменах, ви дърпа надолу. Ще видите, че много от страховете ви не са толкова страшни, колкото изглеждат. Използвай техники за успокояване на ума и тялото. Когато изпитваме страх, тялото ни влиза в режим бий се или бягай. Дишането ни се очистява, сърцето ни започва да бие по-бързо, но можем да успокоим този процес с няколко техники. Първото е дълбоко дишане. Вдишайте бавно през носа за 4 секунди, задръжте за 4 секунди и после издишайте бавно през устата за 6 секунди. Сега, това е малко трудно да го направите, ако трябва да действате бързо, например. Ако си видял момиче от съседния клас, което винаги си искал да заговориш, бих те съветвал просто да броиш до 3 и да го направиш, като си представиш, че някой е опрял пистолет в главата на някой твой близък. Поне това съм забелязал, че работи най-добре. Някак си, ако е на моята глава, не давам толкова значимост. Второ място, медитация. Дори няколко минути на ден могат да направят огромна разлика. Ето как и на мен ми помогна. Медитацията ми помогна да се справя с стреса по време на срещи. Буквално преди имах проблема по време на стрес да не мога да се фокусирам върху това, което говори човекът от среща. Губих си мисълта, не се получаваше качествен разговор и не можех да се фокусирам върху ситуацията в момента. Винаги мислех за бъдещето,
вместо да живея в сегашния момент. А всъщност е много лесно, просто заставаш на тихо и спокойно място и започваш да се фокусираш, да речеме, върху дишането си. Като всеки път, когато започнеш да мислиш за нещо друго, опитваш да върнеш мисълта си върху него. След тази практика ще ти бъде много по-лесно да се фокусираш, дори когато си под стрес. Следващото е: действайте стъпка по стъпка. Не се опитвайте да победите страха си изцяло наведнъж. Разделете го на малки порции. Сега малко, утре пак, други ден малко, повече от предишния път и така. Например, ако се страхувате от височини, започнете с това да стоите на балкона на нисък етаж. Следващия път отидете на по-висок етаж и погледнете надолу. Накрая ще се почувствате готови да опитате нещо много по-екстремно, като скачане с парашут или с бънджи, например. Ето и една практическа стъпка. Направете списък с малки действия, които можете да предприемете, за да се приближите към целта си, въпреки страха. Преобразувай страха в действие. Страхът е енергия. Може да я използвате, за да се спрете, или да я преобразувате в нещо продуктивно, което може тотално да преобрази живота ви. Ето го и примерът. Много успешни хора, като Уил Смит, разказват, че са усещали огромен страх преди да постигнат големи успехи. Но вместо да се откажат, са използвали и тази енергия, за да действат. Практическата стъпка. Когато усетите страх, кажете си: оп, това пак е ония дразнител, това не е заплаха и няма да умра от това. Това е просто възможност. Възможност аз да вода по-добър живот след това, ако предприема действието. Превърнете страха в мотивация да опитвате. Не се страхувайте да търсите помощ. Аз лично стигнах до тези изводи сам, но това е бил моят път и доста съм си чупил главата и съм правил различни опити, за да стигна до това, което работи за мен. Но това съм аз. Разговорите с приятели, семейството или терапевт могат да ви помогнат. Да видите ситуацията от друг ъгъл. Може да не е толкова просто и да ви трябва повече работа. Но повечето работа не означава, че няма да стане. Страхът не е нещо, което трябва да се избягва или игнорира. Той просто е знак, че растете, че сте на път да направите нещо значимо. С правилните методи, дишане, малки стъпки, действие и подкрепа, можете да го превърнете от пречка в катализатор за успех. Поделете в коментарите кой от методите бихте искали да опитате и ако видеото ви беше полезно, абонирайте се за канала ми и споделете с приятел, на който това може да му бъде полезно.